Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с новините на Мездра, снимани от деца. Аз съм Кристиян Панов. В навечерието сме на едни от най-светлите празници – Великден. От днес нашите новини са с водещи. Нека да видим какво ни предстои в днешната емисия. Детска градина Роза помогна на 2 деца от община Мездра. $4620 лева събраха Български младежки червен кръст за абитуриентите сираци. Да правим добро. Великден с мисия в основно училище Свети Кирил и Методий, град Мездра. Над 8000 лева бяха събрани в детска градина Роза. Там бях аз, Кристиян Панов, и операторката Андриана Йончевска. Вижте повече в репортажа. Благотворителен великденски концерт в подкрепа на 2 деца от Мездра успя да събере сумата от 8091 лева и 60 стотинки. Събитието беше организирано от детска градина Роза в Мездра съвместно с основно училище Свети Кирил и Методий и градското народно читалище. И двете деца са бивши възпитаници на детската градина. Марти и Алекс присъстваха на събитието. Разкажете ни подробности за съдбата на Марти и на Алекс. Марти е детенце, което преди 2 години завърши детска градина Роза и след като започна в 1-ви клас се оказа, че има тежко заболяване, левкемия, и се налага многократно лечение, може би вече 3 или 4 курса на химиотерапия направиха. Онзи ден се върна от химиотерапия и днес прояви смелост и беше сред нас. А на Алекс? Алекс е дете, което като всички вас обича да играе, да тича и в един ден зла участ попадна на един автомобил, който го облъсна и пострада при пътно-транспортно происшествие. Беше в кома и сега, слава Богу, го видяхме, започна да се възстановява. Здравейте на всички! Няма да ви отнемам много от вниманието, ще кажа само няколко неща. И едното е, че ролята ни като пешеходци е също толкова важна, а понякога и по-голяма от ролята ни на водачи. Още повече, когато става въпроси за нашите деца. Затова, предполагам, всички си го знаете, когато пресичате и сте с децата, е хубаво те да са близо до вас, а най-добре е дори да се хванете за ръка. И второто, което също съм сигурен, че си знаете, и от личен опит аз знам, че не винаги е така лесно. Когато се возят децата, е хубаво да бъдат с поставени обезопасителни колани и с столчета, обособени за съответния автомобил. Това е от мен.
4620 лева събраха от Български младежки червен кръст в помощ на абитуриентите сираци от община Мездра. Вижте интересното в репортажа. $4620 лева събраха от Български младежки червен кръст в помощ на абитуриентите сираци от община Мездра. Приятелските кутии бяха поставени навръх големия християнски празник Цветница пред храмовете в Мездра, Зверино, Игнатица, Ребърково и Черпишки манастир Успение Богородично. Доброволците успяха да съберат общо 4620 лева. Това е най-голямата сума събирана до момента. Повечето информация заехме от Media News. В основно училище Свети Киро и Методий, град Мездра, се проведе благотворителен базар в помощ на един ученик в училището. Да правим добро, Великден с мисия в основно училище Свети Киро и Методий, град Мездра. За поредна година училището проведе благотворителен великденски базар. С много топлота и сърдечност всички се включиха с отворени сърца в благородната инициатива в помощ на нашия ученик Алекс Илян Илиев, който се нуждае от възстановително лечение. И още. Министерството на образованието и науката готви пълна забрана за мобилните устройства за учениците в училище. Магистрати от Мездра посрещнаха ученици в деня на отворените врати. Моторист е изхвърча от мост при сел Люти дол. Загинал е на място. Съболезнования на близките. Най-големият дрон в Европа вдигна във въздуха врачанското знаме. Репортажите може да ги намерите в сайта ни, в Фейсбук страницата ни Новините на Мездра. Търсиме деца. Можете да се обадите на 0879 13 48 48 или пък да ми пишете във Фейсбук Кристиян Панов.